случващо се в спешна помощ за проблемите и по отношение на рамковия договор, който Българския лекарски съюз ще подпише. След малко очаквам шефа на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров, но преди това ще погледнем към Цеца Алексова. Задръствания, неправилно паркирани автомобили в тесни улички, неправомерно използване на бус лентите за градския транспорт са препятствията, които спешните медици в Бургас ежедневно трябва да преодоляват, за да стигнат на време до нуждаещите се пациенти. Цеца Алексова ще ни разкаже обаче повече детайли за този хаос, в който понякога се налага да работят спешните медици. Здравей, Цеци! Здравейте, да, наистина това са част от проблемите, с които всеки ден медиците от спешния център в Бургас се налагат да се сблъскат, докато стигнат до адреса. До мен е Климентин Милчев, който е един от синдикалните лидери в медицинската помощ в Бургас. Господин Милчев, чухме част от проблемите. Колко трудно е с линейките да стигнете до пациента заради всичките тези нередности? Значи, по принцип, ние имаме триаж, в който триаж имаме във всеки един адрес. Ако е код червено, имаме 8 минути, за код жълто имаме 16 минути, за код зелено имаме около до 2 часа. Само че в едни пикови моменти в града, Бургас, става невъзможно просто да се стигне до адрес. Значи, това става въпрос между 7 и 9 сутринта и между 4 и половина и 6 вечерта е почти невъзможно да се стигне да спазваме този триаж, защото трафикът е огромен, навсякъде всички платна са задръстени от движение от коли. Има и шофьори, които не спазват така правилниците, да не навлизат в бус лентите. Пречат на нас, пречат на пожарна, на полиция, на градския транспорт. Но това нещо всичко зависи от полицията. Трябва да има контрол за това нещо. Мислите ли, че само един контрол, предвид на това, че има страшно много бус ленти, специално в Бургас, може да бъде решението на този проблем? Ние преди няколко време, преди може би 2 години, някъде 3, имахме разговор с нашето ръководство. Те имаха разговор с КАТ Бургас, което, нали, тогава не разрешиха да ползваме бус лентите. Но в момента мисля, че полицията трябва да засили контрола, защото особено по тези времена, когато ви казах, нали, между 4,5 и 6, е почти невъзможно да стигнем до един от най-големите комплекси на Бургас. Ведерник сутрин особено е много тежко, много трудно ни е за нас. Как да спазим и този триаж, примерно, за да стигнем до адреса на време? Невъзможно е. Платната са пълни с коли, всеки бърза за работа, всеки бърза за някъде и навлизат в бус лентите, ние не можем да се движим, не можем да стигнем. А в същото време сигурно човека, пациента, за който сме тръгнали, има огромна нужда от нас. Това създава ли ви конфликт с близките на пациентите, когато закъснеете по независещи от вас причини? Да, винаги, почти винаги се оплакват хората, че чакали по 40, по 1 час или нехте, но те трябва да разбират, че то не зависи от нас това нещо. Това или от трафика забавянето, или от голямата натовареност на екипите. Значи ние имаме много работа, в момента имаме и грипна епидемия, грип, който върлува, екипите са натоварени с страшно много работа. Отделно и трафика, който е по пътя, няма как да стигнем на време за адресите. Така или иначе, в много спешни центрове излиза и въпроса първо с фалшивите сигнали, които буквално, грубо казано, ви пращат за зелен хайвер, или пък такива, които са неправилно преценени дали са за вас или са пък за прием тук в болницата. Има, да. Има. Тенденцията отскоро е, че намаляха така фалшивите адреси. Не мога да кажем, че имаме страшно много, както преди 2-3 години сме имали страшно много фалшиви адреси, но друго, което нараства, е тенденцията, че екипите на спешна помощ, нали, колегите, с които работиме, ходим на адреси, които почти не са за спешна помощ. Кой трябва да направи това селектиране? Ами, това селектиране в 112 в централата, отделно при нас, в нашата централа, когато се получи адреса от централата на 112, те гледат, пускат до нас дадени адрес с дадения код. И ние тогава вече знаем какво трябва да направим. Дали трябва по най-бързия начин да се стигне до адреса, кой код червено, кой код жълто, кой код зелено, имаме до 2 часа. Но, пак казвам, има много адреси, които не са за нас. Има примери много, които можем да дадем. Аз ще ви дам един пример, само който беше от преди няколко дежурства. Човек, който е бил през деня на заболекар да си чисти зъбния камък, в 11:30 се обажда, че иска линейка, екип да го прегледа, защото го боляли венците. Това нормално ли е? Аз това питам, нормално ли е, че 11:30 искаш линейка за болки в зъбите?
когато отидете, случвало ли ви се да отидете на такъв адрес? О, често се случва. Случва се, с 3 дена с температура. Питаме го, защо, примерно, ти за 3 дена си седял вкъщи и не си отишъл на личен лекар, на преглед, на това, но ми чакаш в 2 часа сутринта да извикаш линейка за спешна помощ, да ти види, че имаш температура. Добре, това как може да се урегулира? Това може да се урегулира чрез централата на 112 и с нашата централа, която е. Това нещо така трябва да стане. Там трябва да има медицински лица, които трябва да преценят кое е за спешна помощ, кое е за болница. А има ли такива на телефон? Не мога да ви отговоря. Предполагам, че трябва да има. Трябва да има. Трябва да има, но пак казвам, не съм в тая структура на 112, за да ви кажа дали има медицински лица вътре в структура. И още един последен въпрос, свързан тема с сигурността. Помним, преди няколко години в Бургаски регион ваш колега беше нападнат и върху него беше упражнено физическо насилие заради това, че сте закъснели на адрес. Как трябва да се осъществява? Имате ли някакви искания, които да повишат вашата сигурност и безопасност? Ние винаги сме го казвали това нещо, че на първо място е сигурността на екипите. Имаме сега по една нова система от преди една-две години, имаме таблети с те наречените паник бутони, но ако дадена ситуация се случи нещо да се налага, да уведомяваме нашата централа, че има агресия на даден адрес. Много бавно се случват нещата в това нещо. Парамедиците поискаха боди камери, така както ще бъдат оборудвани абсолютно всички полицейски екипи. Това би ли решило проблемите? Може би да. Да, така е. Може би ще решат до някъде проблемите. Аз преди 4-5 години бях на поличен въпрос в Турция и там се срещнах с колеги от спешна помощ в Турция. Всичките бяха с вътрешни слушалки и с бодикамери. И казаха, че при тях много проблемите се решиха, след като са въвели тези бодикамери и тези слушалки, които са с вътрешно. Между самия екип да се чуват, нали, какво и какво говори, на самия адрес какво се чува. Че пак шофьора седи в линейката и той може да чуи примерно горе какво се случва. Ако примерно този шофьор няма връзка с екипа горе, как ще разбере, че се случва? Случвало се е при нас, примерно. Аз от личен опит бяхме на адрес, в който близо един час се забави екипа и аз се наложи да се кача догоре да видя какво се случва, защото все пак, извинявайте, един час екипа го няма, ние е слязал, нямам връзка с тях, нищо може да се случи. Благодаря ви. Това са само част от проблемите, с които спешните медици в Бургаска област се сблъскват. Очакваме, може би, тези институции, от които зависи решаването им, да се вслушат в проблемите и да се търси вариант за тяхното разрешаване. Степен Цеци, всъщност тези проблеми касаят местното самоуправление също, щом основното възпрепятстване за възникване на подобен хаос за спешните медици при предвижването им по адреси е неправилно паркирани автомобили и ситуации с градския транспорт. Спираме до тук с този елемент от цялата картина на здравната ни система, за да погледнем в още няколко посоки, заедно с доктор Иван